Аз съм Симеон Димов. Аз съм Габриела Боева. Ние сме новите попълнения на драматичен театър Стоян Бъчваров. И днес имаме въпрос към вас. Знаете ли колко години навършва нашия театър? И на коя дата? Хайде да питаме. Хайде. Знаете ли как се казва тази сграда? Как бе, Стоян Бъчваров? Разбира се. А знаете ли на колко години ще стане и кога? Мисля, че 150. 150. Знаете ли на колко години ставаме? За жалост не. Можете ли да предположите? Над 100 са? 150. Не, по-малко. 130. Не, 104 години правим. Имате ли някакво пожелание към нашия театър? Да продължавате да творите и да се развивате и да ви дадат по-голяма и с по-повече публика хора. Още пространство, да. Благодарим ви много. Да? Знаете ли как се казва тази сграда зад нас? Драматичен театър Стоян Бъчваров. Добре, а знаете ли колко години ще навърши на 12 марта? 104, мисля. Точно така. Спечелихте си ето тази награда за клетка за пеперуди, двойна покана. Надяваме се да присъствате и да ви е забавно. Знаете ли как се казва сградата зад нас? Драматичен театър Стоян Бъчваров. Точно така. А на 12 март имаме рожден ден. Знаете ли на колко години ставаме? О, не искам да гадая, не съм сигурна. Близо до 100 е. 120. 100 и 40, 30, 124, 114, 104 години. Точно така, браво. Имате ли някакво пожелание към нашия театър? Да продължавате да правите все такива представления, които да вдъхновяват варненската публика и тези, които идват специално да ви гледат отдалеч. Благодарим много. На колко години става тази сграда, дали знаете? 104. Точно така, невероятно. Благодарим ви. Вие си печелите всъщност двойна награда за нашето представление по случай празника на театъра. То е клетка за пеперуди. Искате ли да пожелаете нещо за рождения ден на нашия театър? Ами, да продължават да правят такива интересни спектакли, защото беше доста интересно това, което гледах аз лично. Какво гледахте? По Тигото гледахме ние. Да. Беше доста интересно, героите много хубаво ги бяха направили и с костюми, и с гримове, и с всичко. Беше доста интересно, така че нека да продължават за същия дух с същите спектакли, защото много готино им се получават. Ами аз с удоволствие посещавам театъра и операта, разбира се. За мен е вдъхновение. Успешен творчески сезон, все такива интересни спектакли, грабващи и много успехи на наша сцена, национална сцена и международна сцена пожелавам. Сега на 12 март ние навършваме, знаете ли колко години? Колко? 104. Това е нашият празник. Дали имате някакво пожелание към театъра? Да е много успешен, да ходят повече хора да го посещават, да се развива, да го запазят във вида, в който е. Много пиеси, много успехи, всичко най-хубаво.